Здравейте, добро утро, добър ден, добър вечер. При нас почти вече е вечер. Нали не сте си мислили, че ще остава без епизод след идването до Велинград? След предишното видео, в което видяхте, където не си говорихме много-много, където дойдохме с Цвети до Велинград с двата мотора. Еми, сега сме в Велинград. Само че аз съм на Сузукито отново. И Цвети е зад мен. Ето я. Не знам ли я виждате. И отиваме към Пловдив. А какво ще правим в Пловдив? Отиваме там на нощно каране. А какво ще става на нощно каране? Еми, ще трябва да гледате видеото до края, за да разберете. Така. Ние се запътваме на там. Вече се свечерява. 6 часа е. Имаме 2 часа, мисля, че докато почне да събира с Пловдив. А ние сме и гладни, защото цял ден нищо не сме яли. Трябва и да хапнем нещо и да заредим и така. И да стигнем до Пловдив, а после и да се върнем до Велинград, за да мога да си взема ямашката. И какво ще правим на следващия ден, това вече ще остане в следващ влог. Ще видите. Преслушах набързо кадрите от идването до Велинград, видях, че вече микрофона не пука, значи проблемът е бил в буксата. Някой от буксите на един адаптер, който стоманата ми направи. Много му благодаря. А реално без този адаптер нямаше да може да проверим двойния влог. Или пък това, което чувахте, където сте си говорим през сцената. Просто нямаше как да стане. Защото тогава реално в каската имах три микрофона. Една на сцената, една на под слушалката на сцената и един, който е главния, този микрофон. Сега имам само два. Поне до към момента. Аха, да заредим на тол. Какво? Там няма ли вдясно? О! Какво? Трябва да заредим продължително преди да пилете, тогава от дясната страна ще има някакво. Спираме тук, заредиме, докато не направя някакъв по-хубав адаптер, който да е с някакви скъпи буксички, нещо професионално много, защото този с стоманата го направихме много набързо. Докато не направя такъв професионален адаптер, няма да има двойни влогове или звук от сцената. Така, ние се зареждаме и продължаваме към Пловдив. 18 левчета събра. Чайте ви меса, да напомпим гумите, защото и това е важно. Трябва да се напомпане. Може да не ги проверим преди път, не са малко километри. Сега ще му минаме ни 300 км на това Сузуки. Това малко велинградско дефиленце с Сузукито. Добре. Как се кара по завой? Спирате до средата на завой, от средата на завой вече отвъртате. Когато видите къде е изхода на завоя, тогава вече отвъртате. До тогава спираме. Ето. Легичко спираме, спираме, спираме. И почва се на 100% и се намаля до 0%, когато влезем вече в средата на завоя. Това се казва trail braking. И не, няма да ви подхлъзна предната гума, защото цялата тежест на мотора е в предницата и в предната гума. Ползва се предна спирачка и се получават нещата. В началото мога го почнете, го правите по-бавно. Ето сега прямо почваме, спираме, защото не знам къде е изхода на завоя, не знам колко е остър. Така спираме вече тук. Когато видим къде е изхода, почваме да му подаваме на мотора, за да може да не изтегли от завоя. Така общо взето се завива с мотор. Поне аз така го правя с trail braking. Много хора не го харесват trail braking-а, не кара така. Това е техника за каране на писта. Спира се, тук примерно до 0% и вече тук са още, даже рано му отвори гаса, защото
не бях видял къде е изхода, иначе тук сега се спира, спира се 0% и така вече отваря мегастап. Тук красиви реки има. Примерно даваме газ и сега тук виждаме завой. Мога върнем една предавка надолу. Виждам изхода и вече подаваме газ. Оп. И така става цялата магия. Като в самия завой вече ползваме и Counter Steering и там реално на ляв завой бутаме лявата дръжка напред. В десен завой бутаме дясната дръжка, дясната ръка напред в завоя. Ето сега идва завоя. Намаляваме, спираме, отваря се тук, той е дълъг. И просто побутваме ръчката. Това е симпл, елементарно, с по-ниска скорост и малко по малко увеличавате скоростта. И ако сте неопитен, не експериментирате с втори човек отзад на мотора, защото докато се учите, може да се получи някой фаул. Та това е един хинт за завойчетата. Ето сега намаляме. Това завой е много остър. Гледаме вътре в завоя. Виждаме изхода и просто му подаваме. И той мотора олеква и се изстрелва сам по завоя. Ето примерно тук сега оп, бутаме лявата дръжка и той ляга още повече. Това също е остър, десен. Намаляме, гледаме вътре в завоя и подаваме, когато видим изхода на завоя вече. Така карам аз, до 10 години насам. Само трябва да си коригирам малко позицията на тялото, защото по принцип колко полегна мотора, толкова по-опасен. Затова вие, ако легнете извън мотора, баланса на мотора става по-различен и може по-бързо да взимате завои и мотора реално е по-малко наклонен, когато вие лягате извън мотора, когато има правилен body position. А той е половината буза навънка и самото тяло също навънка. Не само бузата да си изнесете газа така или така, ми трябва и самото тяло, цялото тяло, като сте легнали ниско на резервуара, да се изнесете и тогава завойчетата стават като нещо, което просто го сънувате или играете някоя игра и е доста приятно за каране. Когато вече се научите да позавивате и да подкарвате по завойчета, тогава вече мотора става много по-забавен, отколкото примерно газ направите, защото примерно на мене това грам не ми е забавно да му давам газ по правица. Така, вече се постъмва, аз трябва да спра някъде, което спра в Пловдив, де. Ще спра и ще сменя настройките на камерата. Ще дигна ISO-то, за да може да ви покажа нощното каране и в Пловдив. CHT е навсякъде. София, Пловдив, всяко има и Варна, само не ми кажете, че ще има и във Варна нощно, защото няма да дойде вечер до там. Но виж, колегите от Пловдив, защото са много големи пичове и много приятели там, много са точни, ще ходим да ги уважиме. Виж, че трябва да биеме час и половина път от Велинград и после се прибираме през това дефиленце на тъмно. Това ще е малко експириенс, яка експириенс. Дефиленце на тъмно си е друго. Така, аз няма ви говоря повече глупости и ще се видим направо в Пловдив. Няма да се не представя колко мушички събрах на каската, след малко слеза ще ви покажа. Просто е нещо страшно тук. Почти даже вече не виждам от мушички на визиора. 6x3 GoPro-то, надявам се сега по него да няма поне мухички. И съжалявам за всички тези твари, всички тези насекоми, които убих. Сори. Сега тук ще спра за да видя къде е колодрума, там където се събираме за нощното каране, където се събират в 8 часа, се събират, това
този часовник на таблото, кой е верен, сега е 7.20, даже ще има време да и хапнем някъде сет и след това да ходим на сбирката. Сега спирам да видя на къде е колодрума. Тук има нещо много пясък и камъни. Поста. Да видя къде е колодрума. Сам спирам да видя къде е колодрума. Това толкова нищо не виждаш. И, не, да, виж. Ужас, виж си яхнито, ау, как? Да, аз имам маски много на това, на каската в погледа. Ужас, защо не си ги махнеш, че нищо не виждаш? Еми, сега като спреме някъде. Това е направо трагедия. А това дали беше на колодрума? Чай да видя. Ето го Пловдив Райдърс, нощно каране, Пловдив, 2019-та. Така, така. Ето го и маршрута. Колодрум, Пловдив. Така. Пет километра до колодрума. А? Да. Ма, аз това не го знам къде е. Само направо, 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 после някъде надясно, пресичаме реката. И това може би е на кръгово, че я това кръгово ли е, да? Да. Значи се е направо, направо, но първо... На кръговото вдясно, после вляво, после само направо. Това е на майната си. После само направо. Това е маршрута, това. Това не е маршрута, там се събират. Там се тръгва. Да. Там се тръгва. Аз имам толкова мухички, че направо не знам. Трагедия. Поне залез да еба си якия. Пусна навигацията да ми говори. Аз горе-долу го разбрах къде е. Виж залеза колко е як. Къде да видам? Залеза. Да, да. После май ще се връщаме по магистралата. Що? Еми, тоя път е бати мухите. Гарантирам, че почти нищо не виждам заради тези скапани мухички. Така и така съм в Пловдив. Тази мото, ако гледаш канала ми, чувствай се поздравен. Дойдох на твоя територия. Жалко, че тебе те няма. Надявам се на следващото нощно да се видим и да покараме заедно. Ако слушаш този призив, ако си го видял този влог, дай един коментар отдолу под видеото. И така, тук какви мерцедеси има. Пазарджишки наточени, черни. Еба си тунинга. Карам на отворен визор, защото наистина, приятели, нищо не се вижда. Сега след малко, като спреме някъде, ще видите. А трябва да си намеряме някъде нещо и за ядане с цвети, защото сме овладняли на зверове. Хайде, приятел, че сопелче. Подай му. Подай му. Ей, то Пловдив много ми харесва, значи. Вижте какви хуй булеварди. Прави. Нови асфалти, асфалтирани. Това от години така. Има си голяма река, Марица. Квартала е много разпростяно навсякъде. Чисто е. Абе, много хубаво. Не, не, не мога с този визор. Тук е покрай Марица, има паркчета да си се разходиш. За децата да си играят. Абе, направено, направено. Оп.
стоп, сега имаме надясно Макдоналдс. Искаш там ли? Да. Да я хапнеме? Да. Добре, айде. Значи сега ще хапнеме в Макдоналдс, няма реклама. Айде KFC! KFC-то ще хапнем. Значи искам само да видите, моята каска вече изчисти. Чиста е, вижте на цвети. Вижте тук кърпичките. И сега ще ви пусна едни снимки да видите какво беше това. И още има за чистене, просто е ужас. Да, да, само вижте яките. Гледайте, ужас. Сега хапваме набързо и отиваме да се видим с другите. А сега е време да видим къде е този колодрум. Навигацията би трябвало да ми каже, някъде след два булеварда отясно трябва да е то колодрум. Тук сега ми плямпа, че съм направо. Окей. Направо ще карам. Мотор има навсякъде. Извинявай за колодрума. Само направо. Но ясно да се купаме. Мерси. Е, тук има някакви мотористи, че караме след тях, те от Пловдив. Би трябвало да знаят. Тука. Тука сме, да. Иха. Пълно събрах се. Е, бас якото. Гледайте какво става, ферарита, мотори. Ще да там правим едно обиколчица. Я гледайте какво става, яко мотори. Помахте се видите във влога. Че да си направим от направо във влога.
това бой. Там има бърнаути. Бърнаут от скутера, ако не сте виждали. Ето го. Вижте какво прави скутера. Хондите в действие.